I shake hands, I hug people, I grab men and women by the shoulders and say, you can do this. And whether they're women, men, young, old, it's the way I've always been. It's the way I've tried to show I care about them and I'm listening. О, Боже, Господи. Това е Джо Байден, който бе обвинен за нежелана близост и целувки от няколко жени, момиченца и така нататък. И... Бивши вице-президент. Бивши вице-президент и видяхме, че Доналд Тръмп не подмина това нещо. Да, Доналд Тръмп го използва. Явно вече е в предизборна кампания Доналд Тръмп. От цялата тази работа с целувките просто ще внимавам да не те целувам, защото ще го използва срещу мен. Да, много внимавай.